Ентото вече не знам, което е много секретно. Поръчали сме платени статии в Марица. Едната платена статия е на Петър Петров, другата платена статия е на Асан Ешар. Платили сме статия на Ешар. Ще излезе утре. В тази статия се акцентира за управлението бъдещето на ДПС в района с силни заглавия. Поръчали сме 3000 над тираж. Изводи, които си правим е, че ние в момента имаме около 900 гласа в Столипиново и ако тях ги нямахме, чакахме да загубим изборите. Броят, който имаме на невалидни бюлетини в момента, не е този, който искаме да имаме, особено в тази част. Имаме тук няколко начина. Господин Захов, мога да го похваля, направи няколко невалидни в неговата секция, но като цяло броя на невалидните бюлетини не е най-добрия. Всички знаем, че това е един от начините, с който може да имаме предимство. Солиране, което се очаква да има в квартала, са точно срещите, които Петров прави в квартала и всеки ден от тук нататък той ще има по 2 часа и половина минимум в квартала, основно в заведения, които са там, с Ром естествено го придружават. Днеска мисля, че Спартак беше с него. Като естествено ние правим почерк, говорим за политика и основно наблягаме на темата наркотици. Аз един път бях, Петров беше в тази евангелистка църква, там се събират над 250 човека, които са евангелисти роми. В събота ще направим молитва. С пастора ще се разберем. В събота да има молитва сутринта в 9 часа в тази евангелистка църква. И както се молим за Исус, по 4, по 5 да гласуват. Официално има ден за размисъл, неофициално за нас няма ден за размисъл. Ние няма какво да мислим и ние сме го измислили. Така че ще си продължим срещите и в петъка. Чакам потвърждение. 90% е сигурно, че генерал Борисов ще бъде в петък в Пловдив. Нещо, което е, или ентото вече не знам, което е много секретно. Поръчали сме платени статии в Марица. Едната платена статия е на Петър Петров, другата платена статия е на Асан Ешар. Платили сме статия на Ешар. Ще излезе утре. В тази статия се акцентира за управлението бъдещето на ДПС в района с силни заглавия. Поръчали сме 3000 над тираж. Изводи, които си правим е, че ние в момента имаме около 900 гласа в Столипиново и ако тях ги нямахме, чакахме да загубим изборите. Което това е реалността. Ние имаме под 3000 гласа в българската част. Да преговаряме за някакви места, смятам, че са 600.